Река Плива, неземна красота. От най-големите. Лучо, снимай го тоя. Много е голем, да. Хубав. С надребежки леко. Много черно. Браво! Няма да го пием! Браво! Браво, майсторе! И как ме натисна, майка му стара! Наредили са се в дупката тия бухалки? Покажи да, покажи да видим и ние нещо! Браво! Браво! С кво ти е пълен кепа, бе? С камън или? Камъче тук е на розово камъче. Да го покажеш на драгите зрители? Да, ще го покажем. На кадър предпочитам. Това ще го фанаме. Айде жогето в акция, развиване на аванс, още не сме видели рибката, мияна пъва, влакното е 0.11, дълбочината е много голяма. Очакваме развръзката от борбата. 40. Опитай се да го изведеш по-към брега. Тук е много дълбоко. Ще се удавиш. На начин нататък е лад. Безошлив ли е? Да. Как? Не е голям, но за сметка на това е як.
Браво, Жоре! Браво, супер си! Читаво е, но... Хайде! Като си карали се в течението, просто забрави. Хубаво. Откачи се, браво. Снимаш ли или? Снимам, в клип сме. А, в клип. Гамта. Така си. Ще се видим до година. Ето го Наско в акция. Пускай кепа, гаси апарат. Пускай кепа, гаси апарата. Щапа се е навил. Бързо, че много... че не мога да си, братче. Ами, не е много голямо. Добре, спираме записа, драги зрители. Ето е рибката, дебеличка. Накиснахме се, но я гребнахме. Браво, Наско. Щастливия риболовец. На клип сме. Ядай се. Рибата е 47 см, моментът на пускането. Прекрасна. Браво, Наско. Черен липан, див, много хубав. Плива. Красавец. Красавец. Някъде се съживи, че се е стресирал. Водата е ледена. Ледена е, 7 градуса е водата. Добре бе, идват от 2 метра да го вземат. Опа! Една да вземе и гледа остава, другите вече гледат от нея. Дави леко надолу. Имаш Макдан. Много е яко. Морално. Глед колко е, глед. Да. Камно ги за дъното. То може да е над 30. Не пипиш? Е тук на камъчка. Щастливи риболовци. Ще ми натроши вълече. Малък е. Добре. Малък е, но много силно се запъна. Айде. Добър е, не е много силен, но добър. Добър е. 35 часа. Клип ли ми правиш? Да. Гребено обаче, много е бързо. А, течи се нагоре, добре. Напряга, айде. Напряга. Айде бе, няма да те пържи на фото, спокойно. Се справиш ли? Да. Говоря. Добър е, много шарен. Браво, тишка.
Ааа!